една година има 365 дни. Това са 8760 часа. Или цели 525 600 минути. А сега си представете, че във всяка една от тези минути някои компании изкарват по няколко стотин хиляди, дори по над 1 милион долара. Докато ние броим минутите, тези компании броят милионите. Днес ще разгледаме топ 12 от най-големите корпорации в света. Ще видим техния оборот за 2024 година и ще сметнем колко правят за само една минута. През 2024 година Visa реализира 29 милиарда долара оборот. Разделено на 525 600 минути в годината, това означава около 55 000 долара всяка минута. Тесла приключи 2024 година с 97,7 милиарда долара оборот. Това е приблизително 186 000 долара в минута. Мета постигна 164,5 милиарда долара оборот за 2024 година. Това прави около 313 000 долара всяка минута. Рекламите, които виждаме във Фейсбук и Инстаграм, са двигателят на тази машина. Samsung отчете 200 милиарда долара оборот за 2024 година. На минута това са около 380 000 долара. От смартфони до телевизори и чипове, почти всяка електроника около нас носи приходи на Samsung. През 2024 година Microsoft е с оборот от 261,8 милиарда долара. Това е приблизително 498 000 долара всяка минута. Windows, Office, Xbox и Azure. Всеки продукт допринася за тези невероятни числа. Apple приключи 2024 година с 294,9 милиарда долара оборот. Това прави около 561 000 долара на минута. Само за 60 секунди Apple реализира приходи колкото цената на стотици айфони. Toyota отчете 312 милиарда долара оборот през 2024 година. Това се равнява на 593 000 долара всяка минута. Всеки автомобил, който слиза от производствената линия, носи част от тези приходи. ExxonMobil приключи 2024 година с 349,6 милиарда долара оборот. Това е около 665 000 долара всяка минута. Петролът остава една от най-печелившите индустрии в света. Google или Alphabet реализират 350 милиарда долара оборот през 2024 година. На минута това е приблизително 666 000 долара. Търсенията в Google, YouTube рекламите и онлайн услугите носят огромната част от тези си приходи. Петролният гигант Сауди Арамко има 436,6 милиарда долара оборот за 2024 година. Това прави около 830 000 долара всяка минута. Amazon отчете 638 милиарда долара оборот през 2024 година. Това е колосалните 1 милион 214 хиляди долара всяка минута. За времето, в което поръчвате един продукт онлайн, Amazon вече е прибавил милион към оборота си. Най-голямата компания по оборот в света е Walmart с 681 милиарда долара за 2024 година. Това се равнява на 1 милион 296 хиляди долара всяка минута. Да, Walmart е изкарал около 6 милиона долара, докато гледате това видео. И така, докато за нас минутата е миг, за тези компании тя е златна мина. От стотици хиляди до над милион долара всяка минута. А сега въпросът е: ако вие имахте 1 милион долара, които трябва да изхарчите за само една минута, за какво бихте ги използвали?
Споделете в коментарите. И не забравяйте. Времето е пари. Буквално.